Не знам дали се вижда този каляк и този склон, който действително е много сериозен. Мястото е уникално. Намираме се между Рила и Пирин планина. На 1 януари 2013, честита нова година на всички. Да сте живи и здрави. С господин Аспарух и с моето Golf Synchro сме на това прекрасно място. Само как се отцепахме. Братле, е много красиво място. Здрасти, Джони! Честита нова година! Честита нова година! Поздрави нашите зрители, които ще гледат нашето видеоклипче.